Здравейте, здравейте! Как сте в тези горещи летни дни? Ние използваме хладината на сутринта, за да си направим нашата разходка, да се пораздвижиме. И днес искам да ви споделя нещо много интересно, една книга, на която попаднах. Ето е книгата. Твоето его е врагът. Авторът разказва как в своите младежки години е постигнал много сериозни успехи и голяма популярност, движил се сред хайлайфа, но егото му е изиграло много лоша шега и съответно той претърпява сериозен провал. По-нататък в книгата разглежда историите на хора, исторически личности от древността до наши дни, които или са се провалили, понеже не са успяли да овладеят своето его, или напротив, са оставили много трайна следа, след като са овладяли своето его. Обаче, забележете колко е хубаво да можем, докато си правиме дневните крачки, докато се раздвижваме, да имаме тази възможност да разсъждаваме върху нещо, което ни изгражда, нещо, което ни е интересно, нещо, което ни вдъхновява или нещо, което ни променя. Така че възползвайте се максимално от летните сутрини, ходете повечко, размишлявайте върху неща, които ви харесват и които ви зареждат.